автомобил измина 522 км за 6 часа, движейки се с една и съща скорост през целия път. По време на пътуването автомобилът преминал през равнини, планини, морски брегове и 2 града. С каква скорост се е движил автомобилът? Какво разбрахте от задачата, деца? Какво разбрахте ли от задачата? Така. Още какво разбрахте? Мисли? Че автомобилът се е движил с една и съща скорост през целия път. Правилно. Какво търсим в задачата? Какво търсим, Николетка, в задачата? Скорост се е движил автомобилът. Правилно. Ето затвори прозореца. Погледнете към дъската. Аз съм отбелязала пътя на автомобила с отсечка. Целият път е колко километра, Габи? Така. Колко часа се е движил? Колко часа се е движил? Кажи. 6 часа. 6 часа. Аз съм разделила отсечката на колко часа се пребройте? На 6 равни часа. Скоростта му за 6 часа е еднаква. Какво не знаем? Какво не знаем? Нина? Не знаем Дени? с каква скорост се е движил. С каква скорост се е движил автомобила? През кой час? Той се е движил 6 часа. През кой час не знаем? Знаем ли в първия час каква е скоростта му? Моля? Не. Втория час? Не. Третия? Не. Така. Четвъртия? Не. Петия? Шестия? Значи ние трябва да намерим скоростта му за... Айше? За 1 час. Правилно. За 1 час. Погледнете и даденото. Правилно ли е записано? Да. Така. Как предлагате да работим? Как предлагате да намерим за 1 час колко е скоростта? Иван? Като 522 км ги разселим на 6. Така. Гледайте към дъската. 522 ще разделим на 6, защото той се е движил 6 часа с една и съща скорост. Гледайте към дъската. От кой ред започва делението? Ангелчо? Най-големият. В случая най-големият ред е реда на стотиците. стотиците. 5. 5. Можем ли да разделим на 6? Не може. Защо, Ангелчо, не можем? Защото 5 е по-малко число от 6. Правилно. Когато числото е по-малко от делителя, Взимаме и десетиците. вземаме и следващия Ред. ред. Получава се числото 52, ако обичаш. Благодаря ти. 52 е число по-голямо от 6. В него се съдържа няколко пъти числото 6. Кое е това число, което е по-малко от 52 и се дели точно на 6? Атанаска? 42. 48. Записвам точно под числото 52. 48 делено на 6, дели ли се точно те? На колко е равно? На 8. При деление ние правим сами проверка. С кое действие, Йоанка? С умножение. 8 по 6 равно ли е на 48? Да. Да, но 48 е по-малко от 52. И има разлика между 52 и 48. На колко е равна разликата? На колко е равна разликата между 52 и 48? Християна? На 4. Щом говорим за разлика, трябва да запишем знака минус. Остатъка винаги трябва да бъде по-малък от делителя. И
дадено число, което няма да наследим. Това са единиците. 2 записваме ги точно под техният ред. И получихме числото 42. 42. Дели ли се точно на делителя 6? Или е по-голям или по-малък? Дели ли се, Митко? Той се дели. Точно или не? Точно се дели на 6. Така, и на колко е равно? На 7. На 7. Направи проверка с действие умножение, защото 7 по 6 е 42. 42. Има ли разлика между двете числа? Има ли разлика? Не. 42 минус 42. 0. Имаме ли ред за сваляне? Не. Тогава какво ще кажем? Разделихме ли правилно числото 522? Да. И получихме 87. числото 87 дава отговор на нашата задача. На кой въпрос? На кой въпрос дава отговор числото 87? Нина? Каква скорост се движи в Не. Госпожо, дава отговор на колко километра е минал за 1 час. Правилно. Но дава ли отговор Не. на нашия въпрос? С каква скорост се е движил автомобилът? Да, дава отговор. С каква скорост всеки час се е движил? 87 Километра. час. Час. В задачата има ли излишна информация? Да. Коя е излишната информация, Габи? Че е преминал през половина, през 2 града и... Тя не нужна ли е? Отворете тетрадката, запишете решението и запишете правилно решение. Като внимавате да подреждате правилно числата едно от друго. Изправените лакави, не толкова наведени. Сложете тетрадката правилно пред вас. Пишеш решение и правилно записваш деление. Благодаря. Момичета, това е. Един лек автомобил изминал 522 км за 6 часа, движейки се с една и съща скорост през целия път. По време на пътуването автомобилът преминал през равнини, планини, морски брегове и 2 града. С каква скорост се е движил автомобилът? Какво разбрахте от задачата, деца? Какво разбрахте от задачата? Така. Още какво разбрахте? Криси? Че автомобилът се е движил с една и съща скорост през целия път. Правилно. Какво търсим в задачата? Какво търсим, Николетка, в задачата? Каква скорост се е движил автомобилът? Правилно. Ето затвори прозореца. Погледнете към дъската. Аз съм отбелязала пътя на автомобила с отсечка. Целият път е колко километра, Габи? Така. Колко часа се е движил? Колко часа се е движил? Кажи. 6 часа. 6 часа. Аз съм разделила отсечката на колко части пребройте? На 6 равни часа. Скоростта му за 6 часа е еднаква. Какво не знаем? Какво не знаем? Нина? Не знаем Ели? С каква скорост се е движил? С каква скорост се е движил автомобила?
През кой час? Той се е движил 6 часа. През кой час не знаем? Знаем ли в първия час каква е скоростта му? Моля? Не. Втория час? Не. Третия? Не. Така. Четвъртия? Не. Петия? Шестия? Не. Значи ние трябва да намерим скоростта му за... Айше? За 1 час. Правилно. За 1 час. Погледнете и даденото. Правилно ли е записано? Да. Така. Как предлагате да работим? Как предлагате да намериме за 1 час колко е скоростта? Иван? 525 км и разсей на 6. Така. Гледайте към дъската. 522 ще разделим на 6, защото той се е движил 6 часа с една и съща скорост. Гледайте към дъската. От кой ред започва делението? Ангелчо? От най-големия. В случая най-големият ред е реда на На стотиците. стотиците. 5. Можем ли да разделим на 6? Не може. Защо, Ангелчо, не можем? Защото 5 е по-малко число от 6. Правилно. Когато числото е по-малко от делителя, Вземаме и десетиците. вземаме и следващия Ред. ред. Получава се числото 52. Ако обичаш. Благодаря. 52 е число по-голямо от 6. В него се съдържа няколко пъти числото 6. Кое е това число, което е по-малко от 52 и се дели точно на 6? Атанаска? 42. 48. Записвам точно под числото 52. 48 делено на 6, дели ли се точно те? Да. На колко е равно? На 8. На 8. При деление ние правим сами проверка. С кое действие, Иванка? С умножение. 8 по 6 равно ли е на 48? Да. Да. Да, но 48 е по-малко от 52. И има разлика между 52 и 48. На колко е равна разликата? На колко е равна разликата между 52 и 48? Християна? На 4. Щом говорим за разлика, трябва да запишеме знака минус. Остатъка винаги трябва да бъде по-малък от делителя. Имаме ли несвалено число, което трябва да разделим? Това са единиците. 2. Записваме ги точно под техният ред. И получихме числото 42. 42 дели ли се точно на делителя 6 или е по-голям или по-малък? Дели ли се, Митко? Той се дели. Точно или не? Точно се дели на 6. Така, и на колко е равно? На 7. На 7. Направи проверка с действие умножение, защото 7 по 6 е 42. 42. Има ли разлика между двете числа? Има ли разлика? 42 минус 42? 0. Имаме ли ред за сваляне? Не. Тогава какво ще кажем? Разделихме ли правилно числото 522? Да. И получихме? 87. Числото 87 дава отговор на нашата задача. На кой въпрос? На кой въпрос дава отговор числото 87? Нина? Каква скорост е била? Не, госпожо, дава отговор на колко километра е минал за 1 час. Правилно. Но дава ли отговор на нашия въпрос? С каква скорост се е движил автомобилът?
задачата има ли излишна информация? Да. Коя е излишната информация, Габи? Тя нужна ли е? Отворете тетрадката, запишете решение и запишете правилно решение. Като внимавате да подреждате правилно числата едно по друго.